По данни на личните лекари, към момента броят на заболелите от грип и остри респираторни заболявания в Русенско са 249 на 10 000 души. Това съобщи доктор Цветелина Мирчева. По данни на джипитата, най-много болни продължава да има при децата от 0 до 15 годишна възраст. Като в двете посочени възрастови групи, заболяемостта е над епидемичните стойности за съответната група. Разбира се, и това даде основание на регионалното бюро в петък да обявим прекратяване временно на учебните занятия, като тази мярка се предприема по-скоро за намаляване на интензитета на епидемичния процес. От 75 пациенти, изследвани за грип, положителните проби са за близо 50 души. Други 12, които са настанени за лечение в университетска болница Канев, все още очакват резултатите си. Колегите, инспектори, ходят редовно на проверки, да проверяват лечебните заведения, дали спазват предписанията, които бяха връчени веднага още след края на съвещанието в петък. Към момента не са констатирани нарушения по техни данни. Данните за определене на броя заболели се взимат от 6 лекарски практики, определени на случайен принцип, след спуснати критерии от Министерство на здравеопазването, коментира още доктор Мирчева. Тя уточни, че при избора на практиките се следят лекарят да има пациенти от всички възрастови групи, за да бъде точно заключението. Към момента в регионалната здравна инспекция в Русе няма данни за починали пациенти следствие на грип.